Напоследък се чувствам доста изморена, не знам пролетна умора ли или какво, но гледах една напитка в TikTok, която е енергийна, без реално да е енергийна. По принцип съдържаше лимон, портокал и кокосова вода, но портокалите просто не изглеждаха добре в магазина, с някакви много дебели кори и просто не изглеждаха добре, така че си взех микс от плодове, цвекло, ябълка и морков. Дано не ми стане нещо на стомаха, но не би трябвало. Ще изтискаме един лимон и ще добавим водата. Слага се и лед, и сол. Може би става нещо като електролити. Кажете ми вие дали си миете цитрусовите плодове или аз съм единствената. Знам, че са много мръсни и като ги разрежете, тази мръсотия влиза вътре. След това изтискваме лимон с една вилица, защото не ми се занимаваше да свалям цял работ за един лимон. И слагаме кокосовата вода и фреша от различни плодове, като накрая добавям и малко сол и ледчета, за да стане като коктейл. Това са коктейлите ни. Сега ще дам и на моят приятел да тества. Благодаря. Този булмач, който аз направих. Cheers. Това е нещо уникално. Не съм очаквала. Хем е кисело, хем е сладко. Знам, че кокосовата вода е много полезна. 10 от 10. На здраве!